Така, започвам да снимам наново, защото ми е свършила паметта на телефона и не се запази видеото, което снимах до сега. Да, снимам с телефона тези дни, защото си забравих батерията и картата памет в квартирата, които са за апарата, става въпрос. Забравих да ги взема и нямам. Снимах с телефона тези два дни, както и да. Да. Здравейте, добре дошли в последния влогмас. Снимам го вкъщи, защото вчера на 25-ти, когато трябваше да снимам финалния влогмас, бяхме на гости на различни наши семейни приятели и тъй като бяхме на различни места и се прекарахме време с тях в техните домове и не ми беше удобно да питам дали може да снимам, защото знаете, че нали, не е удачно да просто да изваря камерата и да започна да снимам хората и съответно трябва да им поискам разрешение, а на мен не ми беше удобно да ги питам дори, защото просто знам, че те може пък от тяхно неудобство да ми да приемат, а да не искат в действителност и затова не искам да поставям хората в такава ситуация и освен ако не съм абсолютно убедена, че нямат проблем да се снима, не имам да снимам. Затова реших, просто се отказах и реших, че днес ще снимам, ще си направим една така хубава равносметка за този влогмас и ще си поговорим малко като за финал. Освен това видях, че ви харесва да си говорим. Започваме с благодарностите. Аз вече в не знам си колко видеа ви благодаря, но искам тук специално да отделя една глава за вас. Да ви благодаря за огромната подкрепа по време на този влогмас. Вие видяхте част от трудностите. Вие видяхте част от трудностите, които имах за заснемането. Най-главно бяха ремонтите около нас, защото сградата е нова. Наскоро взех 16 и те първа хората започват да се нанасят, да правят ремонти. И така без предупреждение и много от влоговете се забавяха заради това. Даже оттам и изостанах, но вие бяхте толкова подкрепящи и разбиращи и въпреки всичко оценявахте съдържанието и времето, което влагам. Голяма част от желанието и от енергията, които имам да ви ги предам на вас, са благодарение на вас, така че е двупосочно и много се радвам, че ви хареса съдържанието тази година. За следващата обещавам да е още по-хубаво и да се подготвя още по-отрано. Едни години винаги имало една умора, дори по време на влогмас. Тази година нямаше нещо такова, дори в момента се чувствам още по-заредена и нямам търпение да снимам следващото видео. Така, това е добър старт за обновението на канала, което започнах непосредствено преди влогмас. От нова година ще стартираме новия канал, който ще е много различен от това, което аз правя тук, но и тук ще има други рубрики. Планирам да направя три видеа седмично, които аз ви бях казала малко, ви бях загатнала в един друг влогмас, да направя три рубрики. Единия неделя, примерно, или понеделник, още се чудя кой от двата дни, да качвам седмичен влог, който да си снимам така ежедневието. Да има, примерно, нещо за мода. Какво става? Искам да направя и такава поредица с историята на модни дизайнери, на като цяло такива части от света на модата. Например, искам да направя от филма Гучи се вдъхнових, естествено, искам да направя така както за Гучи, за историята на различните марки, които, защото аз чета доста автобиографични книги и така искам и си някакви неща да ви предавам на вас. Ще има и видеа за книги, понеже виждам, че много ви е интересно, колкото повече споделям с вас, толкова повече ви е интересно. И в общи линии мисля това да правя с моя канал, а в другия канал ще споделям доста по-различни неща, ще има много пътувания, но те ще бъдат повече с образователна цел, не толкова с развлекателна. Този канал ще си остане изцяло развлекателен и пътуванията, които имам като емоции, ще ви ги предавам тук в този канал, а другия ще е насочен с по-информативна стойност, за да може всеки да си взема това, което иска, защото има много хора, които искат само информативни видеа, без странична емоция, без така, този човешки елемент. Леко.
безчовешки елемент, емоцията, която предава, нали, влогъра. Други пък предпочитат обратното, не ги интересува толкова забележителност и история на различните места. И точно заради това реших да направя два канала и да комбинирам нещата. Отделно в другия канал ще има и други любопитни неща. Там ще има и подкаст, така че толкова време искам да направя подкаст и виждам, че и вие така проявявате интерес, задължително там ще направим подкаст. И така, това са плановете за следващата година. Преди влогма започнах една пробна така частица. Направих 1-2 видеа с обновление и на вас много ви хареса. Исках да проверя как ще тръгне и много ви хареса, така че ще се придържам към тази линия. Дори мисля да го подобрявам във времето. Това са нещата, които предстоят с каналите и този, който мисля да стартира. Те очаквайте активно включване през новата година, защото на мен ми се освобождават някои ангажименти, тъй като започвам да разширявам екипа си и с Тани и в танците започваме да разширяваме екипа си и ще имаме много повече помощ. Съответно, аз ще имам повече време за YouTube, защото това е нещо, което ми става все по-голяма страст и така искам, когато нещо ми става страст, искам да му дам повече внимание, за да става по-професионално, защото като правя нещо, искам да е както трябва, а да не е през пръсти. И някой път е така, видеа ми тежат, когато са през пръсти, както примерно сега, че снимам с телефона, ме дразни това, но така да кажем, че така символично ще приключим този влогмас по този начин и за напред ще бъде по-хубаво. Това са плановете за новата година. Смятам, че имахме един много хубав влогмас, който ви показа различни неща, различни места и споделяхме истории. Разбрах неща, които са ви интересни на вас, а аз не съм подозирала до сега, като например, че ви е интересно да ви разказвам истории, просто да си говорим, така че може да направя и такава рубрика в канала си по-нататък. Между другото, това ми хрумва много. Може да ми напишете предложения за различни рубрики, примерно веднъж седмично да е различна рубрика в месеца, например, едната седмица да е мода, другата седмица да е примерно някаква история на някоя личност вдъхновяваща. Следващата може да е, примерно, книги и така нататък. Там може да ми давате различни рубрики или моята история за нещо. И ще си направим имена на различните рубрики и всеки път ще е различна. Мисля да качвам 3 видеа седмично. Единия ще е влог седмичен, а другите 2 ще са тематични. И може да ги измислим да имаме стриктно нещо, за да може да следваме някакъв план и вие да знаете. Примерно, вторник ще има ето такова видео, аз гледам такова, ще го гледам. Другия вторник пък ще има друго видео, това не го гледам, не ми е интересно, няма да го гледам. И така, искам просто и на вас да ви е удобно най-вече. Смятам, че имаме много какво да си говорим, смятам, че имам още много какво да ви дам, защото колкото повече вие ми давате, толкова аз се чувствам по-ангажирана към вас и някак се става едно хубаво задвижване, акумулира се една голяма мотивация в мен и виждам и във вас и така се вдъхновяваме едни и други, така че ви благодаря много. В мен предстоят още 2 или 3 проекта, които са странични, не са от мен, които са така за социалните мрежи, но те ще са през следващата година и ще ги видите. В равносметката за изминалата година ще си говорим за това, което се случи с мен през изминалата година и нещата, които научих през изминалата година, защото това е може би една от най-ползотворните ми години за целия ми живот почти, нали, не най-ползотворната, не знам. Да кажем една от най-ползотворните и тъй като направихме 5 години, откакто създадохме школата с Тани, много искам да ви разкажа и историята ни за това как сме стартирали школата. Ние сме тръгнали наистина буквално от нулата. Много исках да го направя сега, в тази година, но също пък да не го направя като мотивация за начало следващата. Между другото с Мони, моята малка братовчетка, с която беше и влогмас ден 24, гледахме филма Ela is Pay 2, към който аз бях малко скептична, но отидох заради нея, защото знам, че тя иска да го гледа и се оказа много вдъхновяващ. Много ми хареса филма, така че ви го препоръчвам да го гледате. Аз не бях гледала анимация на кино от много години. Честно казано, толкова съм впечатлена и точно тогава се замислих. Нали, има едно клише,
че няма значение какво ти казват, дали ставаш, дали не ставаш, ако ти имаш мечти да си работиш за тях. И аз винаги съм си казвала, това е твърде напудрено. Нали, човек трябва да има реална преценка за себе си, ако нещо не му се получава или не изглежда адекватно, по-добре да се откаже. Но това филмче ме накара да се замисля, че не е така. И ако има финален съвет, който мога да ви дам за края на влогмас и края на годината, секунда да си укротя децата, за да стане по-чувствено това. Стига, после ще си играете, нека да си кажа думичките. Арчи, Иви, тихо. Той наистина не се съмнявайте във възможностите си. Сега ще ви кажа защо. Дори да изглеждате смешно в нечи очи, дори да се опитвате и да нямате реална преценка за себе си, защото човек няма как да знае дали има реална преценка за себе си. Аз мога да си мисля, че има реална преценка за себе си, а то да не е така. Драганка може да си мисля, че има реална преценка за себе си, но да не е така, и хората отстрани се смеят. Всеки може да е така. Никой не знае дали има реална преценка за себе си в действителност. Но ако правиш нещо с голямо желание и влагаш любов и страст и така нататък, да, на някой се отдава нещо по-лесно, на друг по-трудно, някой изглежда по-адекватен, друг не е толкова в едно нещо и не е толкова в друго и така нататък. Но ако ти упорито продължаваш да се бориш, да се бориш, да се бориш, да се бориш, и най-важното, ама не да трупаш, не да буташ на едно място, стоиш и блъскаш на едно място, няма как да стане. Трябва да търсиш прогреса. Ако пробваш и виждаш, че нещо не се получава, пробвай по друг начин. Учи. Значи, и причината нещо да не се получава е, ако първо вие се откажете от това нещо и смятате, че не можете да го направите, и второ, пробвате едни и същи неуспешни методи. Ако пробвате един метод и той е неуспешен, пробвайте друг. Ако пробвате по един начин и виждате, че не става добре, пробвайте по друг начин. Но ако когато си намерите пътя, не спирайте да се развивате в него, не спирайте да надграждате, не бутайте на едно място, защото ако вие имате за цел, примерно, да станете добър танцор, в случая давам асоциация с себе си, ако имате за стимул да станете добър танцор, но правите едно и също, не се надграждате, не подобрявате стила си, не подобрявате техниката си, не търсите вашето усещане да интерпретирате по ваш начин, ще стоите на едно място. Ще стигнете до някъде и няма да надграждате. Ще стигнете до там. И най-вероятно хората ще казват, нали, тя не става, вижте, тя няма добра техника, тя, примерно, не изглежда толкова добре или нещо си там. Без значение. Ако искате да бъдете рекламно лице на някой моден бранд, така по-висок, но, примерно, пробвате, кадрите не се получават, нали, искате да си направите добро портфолио, кадрите не се получават, хората ви се смеят, ето тя не изглежда добре, ето такова. Не ги слушайте, наистина, не ги слушайте. Колкото и клиширано да звучи, просто си давайте във вашата посока, надграждайте. Ако виждате, че нещо не се получава както трябва, пробвайте по друг начин, пробвайте да подобрявате, да учите. Рано или късно, всяко нещо започва да се отблагодарява и инвестицията във време, усилия, средства, която сте вложили, започва да ви се връща и да се надграждате и да ставате все по-добри и да успявате, защото, вярвайте ми, от абсолютно личен опит ви казвам, няма нещо, което човек да не може да усвои, няма нещо, човек, което да не може да научи, и няма занаят, който да не може да бъде усвоен. Няма такова нещо. Така че, ако имате мечти, следвайте ги и наистина не слушайте кой какво ви казва. Дори и аз съм си мислила, че това има изключения. Не, няма изключения. Докато вие осъзнавате кога вървите в правилна посока и как трябва да се подобрявате, или дори да не осъзнавате точно как, но поне да търсите правилния път, ще имате прогрес. И може с малки стъпки, но да стигнете накрая по-далеч от хора, на които им се отдава, и са се успокоили, че им се отдава, и са се отпуснали, и са тръгнали по едно течение, и няма да усетите как ще ги изпреварите. По принцип, живота не е състезание, но го казвам за хората, които ви подценяват и си мислят за нещо повече от вас. Нали, не е идеята да се състезавате с тях, но просто да не ги вземате като нещо недостижимо, като връх, който вие не можете да надскочите, защото всеки трябва да си гледа своят път и своят връх, който трябва да мине, и така ще стане най-добрия за себе си и ще бъде оценен от всички.
Така че ви пожелавам на всички за новата година да си начертаете своя път, ако не сте го начертали, да го намерите, ако още не сте го намерили, а ако вече сте го намерили, да продължавате да го надграждате, защото всеки може да стане каквото поиска, да прави каквото поиска и да бъде успешен от каквото поиска, стига да търси начини и да не спира да работи, да се учи и да надгражда. Това е моето пожелание за новата ви година. Помислете на това. Хубаво, направете си планове за новата година. Благодаря ви, чао от мен, благодаря ви, че бяхте с мен 24 дни. Много се радвам, че ги споделихте с мен и аз с вас. За мен беше огромно удоволствие. Много ви ценя, много сте ми важни и ми е много хубаво да прекарвам времето с вас и да го споделям с вас. Чао от мен, весели празници, весело посрещане на новата година и ще се видим, ако не сега, непосредствено след началото на новата година, съм ви подготвила много интересни неща. Чао!